МБТ. Брат ме, Амбексар до мозъка на костите ми. Кучки кът неща, разнообразни постите ми. Пълни чини, безобразни гостите ми. Ако са вашите дъщери, моля простете ми. Сушите отвора, устата ми Пандора. Взимам кеш за това, което говоря. Дърпам женати като штора. Затвам се, но превключвам на втора. Кой е крачора, кой е штафьора? Трапа съм Данчо Караджов. Джоба ти къса база лора. Всеки ден за гущерите на лов. Подмятаме като врял картоф, при мене се връща като бумеранг. Лам амбициозно, Ани Хуанг. Трап генерал, това е моя ранг. Биг банк, теклио банк. Далече са бата от тоя класа. Толко са ефтини тия мърши, звучат като май мъга паса. Това е гаса ли, брат ме? Тока ти гаса, фоло ми, брат ми, енергото. Чова ми бати модерното. Колко са белото и черното. Нашите са скъпи комплекси, брат ме. Баща бати ми зерното. Затова тея рапа рекът ме бият, се офират и глед напред. Ай, пале!